Здравейте, това е Hotspot CDTV от Бургас, плажа. Аз съм Веро, как се казвате момичета? Румина. Пепи. Милана. Катя. Добре, много готино сте се наредили. Коя песен си избрахте? Еми на Maroon 5, Payphone. И кого ще поздравиш нея? Пепита. Кой? Пепита, нея. А тя ли е? Да. Какво ще й пожелаеш? Ами да е много щастлива и винаги тя усмихната. Чудесно, ти кого ще поздравиш? Ами Йонто. Нея? Да. Твоето пожелание? Ами, много любов и да е все така силна и щастлива. Страхотни пожелания. Добре, твой ред е? Ами, за всички мои приятели, да са много щастливи и едно страхотно лято. Добре, чакай сега, жоди при теб. Така, идвам. Твоя поздрав е за? Ами, за всички, които сме дошли на плажа.